Искате ли животът ви да се промени? Имате ли мечти, които все още не са сбъднати? Не бихте ли желали да спечелите пари, като в същото време научавате повече за красотата по един забавен начин? От основаването си в Швеция през 1967, Oriflame израсна много бързо. Днес Oriflame е най-голямата европейска козметична компания, продаваща директно. Основахме Oriflame с идеята да запознаем хора от цял свят с естествената шведска козметика и да им дадем възможност за динамични доходи. Още от началото решихме никога да не тестваме продуктите си върху животни и вместо това да използваме безопасни естествени съставки от цветя, растения и билки. Днес Oriflame присъства в над 55 пазара в целия свят и има 5000 служители, посветени на подкрепата на почти 2 милиона консултанти. Това, с което се гордеем най-много, е, че създаваме възможности за хиляди хора да имат по-добър живот и по-високи доходи, ставайки част от Oriflame. Ние сме много щастливи и от това, че Oriflame подкрепи с проектите си за благотворителност деца и млади жени, давайки им основно образование, жилище и шанс за по-добър живот. 3 начина, по които можете да преобразите живота си с Oriflame. Изглеждайте превъзходно. Продуктите на Oriflame ме карат да изглеждам и да се чувствам прекрасно. Ето защо е толкова лесно да ги препоръчам на приятелите си. Естествена шведска козметика. 40 години експертна грижа за кожата и широка гама продукти. Това обещава да изглеждате превъзходно и да се забавлявате. Нашите иновационни продукти са вдъхновени от природата, като често използват съставки, извлечени от плодове, цветя и други растения. Когато човек познава качествата на продуктите и види цените им, не мисля, че има друга компания, която предлага такова качество на такива цени. В Центъра за глобално проучване и развитие на Oriflame съставът на продуктите е разработен с най-новите научни технологии, комбиниращи мъдростта на природата с най-доброто от науката. Продуктите са произведени в един от 5 завода на Oriflame или от внимателно подбрани европейски доставчици, които спазват нашите строги изисквания за качество. Ще намерите най-новите ни продукти в каталога на Oriflame, пълен с последните тенденции от модата и красотата. Печелете пари! Ако трябва да кажа какво се е променило в моя живот, то това е определено, че съм свободна. Парите са просто средство, което ти помага да постигнеш целта си. Работиш за себе си. Аз станах собственик на свой собствен бизнес. Възможностите са неограничени. Можете да печелите пари мигновено. Инвестирайте еднократно в малка такса регистрация и ще имате достъп до цялата възможност за бизнес и то без никакъв риск. С нас вие винаги имате свободата на избора. Няма никакви ограничения. Спечелете допълнителни доходи или направете кариера. Това е в унисон с начина ви на живот. Започнете днес, показвайки каталозите на ваши приятели, съседи и колеги. Спечелете 30% върху поръчките, които събирате. Утре може да поканите и приятелите си да се присъединят към вашата група и да започнете да изграждате свой собствен бизнес. Спечелете от груповите си продажби и се насладете на чудесни възнаграждения. Бизнес възможността на Oriflame е уникална. Можете да печелите пари днес и да сбъднете мечтите си още от утре. Забавлявайте се! Обичам работата си и хората, с които се срещам. Животът ми се промени напълно.
Можете да споделите любимите си козметични продукти с семейството и приятелите си. Възползвайте се от шанса да пътувате в целия свят, да срещате нови хора и да създадете нови приятелства. Вземете участие в събития от високо ниво. Бъдете наградени за своите резултати и постижения. Израснете личностно и професионално, чрез срещи, обучения и семинари. Помогнете на други да израснат, като ги включите в собствената си група. Тази възможност промени моя живот. Тя може да промени и вашия. Каня ви да се присъедините към Oriflame днес. Колко далеч ще стигнете и колко пари ще печелите, зависи наистина от вас. Ние, всички служители и лидери на Oriflame, ви обещаваме, че ще направим всичко възможно, за да ви помогнем да осъществите мечтите си. Надявам се скоро да ви видя в някой от нашите офиси, сервизни центрове или на някой от нашите събирания в близкото бъдеще. И вие сте добре дошли. Превърнете тази възможност в начало на нещо красиво. Oriflame – естествена шведска козметика.